Здравей YouTube, здравей VBlogs, аз съм Hashdolak и това е минигейм сервер. Вчера се запознах с тези минигеймс и това ще е клип, на който ще играх Hunger Game, защото реших да видя как са тези мини игри. Макар да ви е странно, се запознах наскоро с тях. И реших да направя един клип как ги играя аз. И сега ще играем. Така, след 2 секунди, като на време. Много играч сме. Ще мога да си направя килчета. Да знаете, може да е тихо през клипа, защото съм средоточен в играта. Ама и сигурно вие ще сте. Давай! Добре, някои хрупват. Между другото ще игра с хрупват. Не! Мамка му! Извините! Защо е? Бавно убира. Шматка! Но в вас нямам миш. Шматка! Оу. Уау! Това е год.
Да, то се обрало всички често в комността. Затова няма да търсим. Ако скоча. Това е жестоко. А това е... може би Титаник. О! Шит. Не сега се качам. Сдиня! Слак, може би. Сказахме, хитър съм. Това е готино. Добре, някой минава тук. Добре, сега вече можем да преминем към търсенето на... Добре, и така става. Ще пукни, казах, ще пукниш. Добре, как бе? Абе да ги бългилате, съжалявам много. Уф. Добре хора, ай кажете сега. Бях на почти пълни сърца, беше ма с брадата и ми изхабяваше по едно сърце. Аз бях на 5. И ма цапна един път и умрях. Да бе. Те стъпите админ са сложили супер тъп админ. Тъп плагин. От панците. Значи като те са сложили вид точки, като се изхабят точките умираш. Омага бе, баси тъпто нещо. Извинете отново за псуването. Добре, мисля, че е това за епизода. И то няма да е епизод, това е само клип. Няма да правя други, защото все още не мога да играя. Пък и псувам много, пък и не съм добър, играя с хак и така. Но аз бях Ашдолак и до скоро!